Ай, по-пуши сега. Бобко, кай му да обърна камерата, защото ще ви заблъскам и двамата камти. Какво ще заблъскаш, ай малко? Абе, ти на мен не ми тръжва, бе. Да. На мен не ми. Абсолютно нищо. Къде си камерата на лайв сме, бе, идиот? Чакай. Те се сбиха. Добре ли си? Добре сме. Ама, що се сбихте? Той ще ме ръга. Аре те карам в болница. В коя болница най-близко? Не, по-добре викнем нека. Не, ще ме ръга. Че видим дали няма вода. Какво става? Сбиха се. Ой. Не казвам. Ма познаваш ли? Познава се. Сега ще има глупости.